искаш? Какво искаш? Какво? Кажи. Кажи да. Да, смятам да го направя. Още утре в 8 сутринта ще съм с момчетата пред банката. И ще ограбим, да. Изобщо не започвай с уроците по морал и тем подобни лайна. Умръзна ми да те слушам всеки шибан път. Не ме ли чу? Следващата спирка е свобода. Свобода, мой човек. Какво като имам пари? Ти мислиш, че ще го направя заради парите? Не ми пука за парите. Парите са ни шибани хартийки, които повдигат самочувствие на плешивите чичковци. Аз ще го направя заради тръпката. Нужна ми е. Замислял ли си се? Всеки ден ставам, довличам се до банята, измивам си лицето със студена вода и гледам. Гледам. Гледам се ошиленото огледало, докато не се отврати от себе си. Казвам си, днес какво? Днес какво ще стане? Нещо различно? Или пак ще пътувам с трамвай номер 7 до центъра, където ще мога да си лепна задника в офиса на хубавото кожено столче? Ще си направя от любимото ми чайче с горски плодове. А може би ще си сипя и малко червено рум в него, за да ми е по-леко през деня. Ти ли ми обясняваш кое е лошо? Ти изобщо забелязваш ли как живеят хората? Като мишки. Като скапани мишки. И ти ми обясняваш кое как е. Ти си пияница и безделник. Цял живот беше такъв. Оставени с майка ми, просто е и така. Беше ти по-важно да пиеш, нали? И ти ми обясняваш кое е лошо и кое не. Свиня! Ти си свиня! Ти си... Ти си мъртъв. Ти си мъртъв от 5 години. Аз те слушам и говоря с теб.